Малко по-лесичко. Дали ми си правят по-рядко, по-широки тунели или си направят по-теси. Това криза да се движат, това го решават. И двете купаят с теслите за сега. Спегото и вече иде. Дай газ, ниче. Трябва да ти кеште. Трябва да ти кеште. Трябва да ти кеште. Трябва да ти кеште. Добре, Мариш. И дишай. Супер си. До средата на леса се отнесе. Ако е много твърдо, разбурски. Така. Настрани, настрани, бутай. Бутай го настрани, което е на бъдка. Тук така не мога да преценя кой води. В всички случаи прокопава малко по-голям, по-широк тунел ния. Още малко по-голям. Петър е такил. Ще горе надолу още. Изчисти първия първо. Ния, малко темпо. Браво, Лили! Браво, Лили! Ще се удрят много, то сега започва удрянето. Колко до по-навътре влиза, толкова по-сложно става. Лили ще опита да се провре много рано. Само че прави много тясно за нея на този етап. Бутай, бутай! Браво! Отвори се да ти е твой. Добре, погръпи с ръце си. Ние през цялото време изглеждаше, че Лили е по-напред от теб. Как? Да. Значи аз съм гледах там. Да. Не знам колко точно ми трябва. Само чакай да изкопя преди последното. И бях, че това ще бутна, ще обърна и ще да. А аз се опитаха да не можа. А кучешката стратегия откъде беше? Лили, изглеждаше, че може да минеш. Ако дойдем и погледнем... Опитах се, ако дойдем и погледнем, ще видим, че ти трябваше много малко. Може би 30 секунди, за да минеш.